Здравейте хора, както знаете, свирам на китара. Да, обичам да свирам навън, обичам да отсветявам ежедневието на останалите хора, обичаме да пътуваме из градовете да правя същото нещо. Бях започнал работа по един друг клип, който беше подобен на този, но тъй като ми се случи нещо, което може да го измени изцяло, реших направо да направя клип за следващото нещо, което ми се случи. Не вярвам в случайности, смятам, че всяко нещо си има причина и се случва създадена мисия или издадена причина. Или пък си го заслужил по някакъв начин. Вярвам, че случките по някакъв начин сме ги привлекли към себе си. Няма случайни неща. Винаги излизам навън да свиря с чувство. Добре, имал съм пъти, в които ми е било напрегнато по една или друга причина, но се стремя да излизам навън с чувство. Винаги, когато усещам нещата, тогава ги правя. По същия начин, като съм навън, чувствам когато спра да свиря и тогава го правя. Тогава хващам нещата и си тръгвам просто. Случи ми се нещо, което направо ме изуми. Наистина. Случи ми се нещо, което не мога да не го отбележа във видео. Явно се случва точно това нещо по време на работата ми с друго видео, за да го измести изцяло другото видео. Бях стигнал до момент, в който се чудех какво да бъде в това видео. Случи се така, че тази случка да изпъкне напред и да използвам нея в това видео. Силих си навън, силих в един подлъз между другото. Да, в подлъз или навън, където идея на центъра, няма значение. Според мен обстановката направи нещата, ние си правим нещата с нашите нагласи и мисли. Вече беше минало половин час от свиране, бяха минали хора, бяха оставили нещо за мен. Пари говоря, не помня дали беше жена или мъж и ми остави 2 лева. Върху които 2 лева пишеше ето това. Числото 34. Точно ето 2 лева ви показвам, точно тия 2 лева. Пише числото 34. Все още пише. Когато ми го оставих, аз разбира се това нещо го видях. И първото нещо, което ми хрумна в главата, просто на шега, беше днес ще изкарвам 3-4 лева. Това ми беше в главата. И свира, въобще не броях парите. Тогава просто горе-долу по някакви груби сметки си правях, въпреки че не обичам да задълбавам в парите, защото не е това идеята. Правя го с някаква много по-голяма цел над това. Изразяване, това, което правя да се раздавам и да забавлявам хората. И да отсветявам техното ежедневие, пак го казвам. И се мина известно време. Аз исках тази вечер да свиря повече, да се раздам повече, защото условията не ми го позволяваха и времето също. Въпреки това исках малко да се тъпа на врата и да стана повече навън. Тъкмо вече като се мина по-голямата част от времето, усещах главата си има. Имам чувство, което сигурен съм, че всеки музикант има чувство, което му казва, айде вече е време да спираш да си ходиш. Стигайте толкова за днес, утре пак. И това чувство дойде в мен. И разбира се, казах, че вече е време да спирам да свиря. Хванах шапката, прибрах я, преброих парите, бяха точно 34 лева с някои стотинки отгоре. Но не бяха 35, 34 лева с някои стотинки. И просто изумих се, като го видях това нещо. Не знам как да ви го кажа. Не вярвам в случайни неща и вярвам всичко по причина. Но наистина това страшно много ме зарадва и реших да го споделя с вас. Споделете всичките при вас, които са ви изумили и които са ви накарали наистина да се замислите или пък да благодарите за това, което ви се случило. Защото аз лично съм благодарен за това, което ми се случи на мен. Вярвам, че по някакъв начин съм го заслужил. Вярвам, че не е случайно. Има подобен клип на колегата Азов, който прави обаче скетч, може да го видите тук, ще оставя видео. Скетч с други 2 лева, които обаче тяхната история е друга и се надявам да не се случва това на някой от вас. Може би тя е като урок да не бъдем толкова алчни, защото човек винаги се стъпва на врата и казва Айде още, но трябва да сме благодарни до нивото, в което сме, не да очакваме следващото. Това означава, че човек трябва да се задоволи с малкото. Това означава, че не трябва да правите въобще нищо. Благодаря за отделеното време. Надявам се не съм ви отекчил от тази история, да съм ви се радвал, да съм ви накарал се замислите поне малко. Наистина това е реален случай. Не си го измислям. Точно тия 2 лева са след точно тази 34-ка върху тях ми беше дадена вчера. Аз тия 2 лева не мисля да ги харча, мисля да ги сложа в рамка на страната. Тази случка е запомняща се в моя живот. Не че 34 лева са нещо, кой знае колко голямо, не съм забогатял или пък да е станало нещо, кой знае какво. Просто нещо, самата случка, самия символ, самото случило се нещо. Аз не вярвам и пък в най-най-най свръхестествени неща. Не е пък и нещо, кой знае колко голямо. Искам да кажа, че лично мен ме радва и искам да споделите и вие точки, които вас са ви трогнали или зарадвали или са ви впечатлили по някакъв начин, защото да ви кажа нещо. Нещо ценно. Всичко, което се случва около вас е за самите вас. Просто вие избирате дали си вземете от него или да го оставите просто като проблем. Или пък като случка, рандъм около вас. Това беше от мен, приятели. Благодаря ви за гледането. Може да се абонирате и да дадете палец нагоре за това видео, ако ви харесва. Да се абонирате за канала ми. За видеото не може да се абонирате. И може да... Да, решавам вече това да го казвам. Може да ме последвате в Facebook, в Instagram, в Twitter. Въпреки че не съм много активен в Twitter, но да кажем да. И в SoundCloud може да видите това, което правя и съм записан, защото там може да чуете записите, нещата, които правя без видео. Просто ги слушате. И така е. Благодаря ви хора за отделеното време. Чао, чао и до нови срещи. Здравейте, приятели. Случва ви се нещо, което...
Здравейте, хора!